Да разлаем кучетата. Мисия София. Който е гледал филма, ще разбере. Който не е, да слуша внимателно. Кой предложи Пеевски? Кой? Кой? Това е въпросът на въпросите. Това е базата, тезата и антитезата на публичното говорене през последните месеци. Това е алибито на протестите и тяхната спойка. Този въпрос се оказа по-важен от много други, пряко влияещи върху живота на българите. Като например високите банкови лихви, но протестите срещу тях събраха едва 30 човека през миналата година, срещу стотици хиляди в Германия и Испания. Време е да си зададем въпроса: искаме ли истинска демокрация? Искаме ли истинско развитие? Кой подменя тези теми? Кой има интерес от нестабилност? Кой? Дали това, което виждаме по телевизията, е истина или някой ни създава измислена реалност и чии интереси обслужва? Ще се опитаме да дадем отговор на тези въпроси, но първо трябва да изясним. Защо наричат медиите четвърта власт? Отговорът е прост и се съдържа в убеждението, че щом го дават по телевизията, значи се е случило. Албанското правителство крещи, че е невинно, а целият свят слуша. Няма никаква война. Има, давате по телевизията. Кой сте вие, ако смея да запитам? Конрад Брин. За кого работите? За хора, чието имена не искате да произнасям. Нека да видим в каква държава живеем, според българските медии. В София вече 5 месеца има протести. Хиляди хора искат оставката на правителството. Студентите окупират университетите. Полицията бие по улиците. Протестите се разрастват. Напрежението ескалира. А така ли е наистина? Протестите започнаха спонтанно, специално тези, които се случиха през юли, заради назначението на Делян Пеевски за шеф на ДАНС, и бяха спонтанни първите 2 дни, докато Пеевски не беше оттеглен от този пост. След това политически партии, които загубиха изборите или които не влязоха в парламента, видяха в това възможност да се върнат във властта по един нелегитимен начин и яхнаха протести. Оттам нататък те се развиха по сценарии. Бяхме свидетели на това, че когато протестът затихваше, сценаристите винаги измисляха повод и начин да го възстановят. Според мен протестите започнаха спонтанно, никой не може да отрече. Но после, да кажем от третия ден насам, веднага се появиха сценаристите, пиар-технолозите, авторите на големи политически сценарии. И от третия ден, буквално, можем да говорим вече не за протест, а за някаква форма на политически театър, която целеше да набие в главите на хората едва ли не някакво фундаментално, огромно народно недоволство, а всъщност истината беше, че това, което се случи, е просто буря в чаша вода, една телевизионна революция, която не се състоява вероятно от румънската революция от 1989 година насам. Протестите, които от начина, по който възникнаха за оставката на Пеевски, мисля, че бяха спонтанни. По-късно вече може и да има сценарий. Протести, които са продължили 150 дни, задължително трябва да има някакъв сценарий и мисля, че няма смисъл да се философства на тази тема. Нямате ли усещането, че живеем във филм? Така, сега добави зад нея селото. Бяга от терористите в родното си село. Не сте далеч от истината, ако следващия разказ ви прозвучи познато. Ако сте загубили властта и си я искате обратно. Първо, назначете си опозиция, финансирана от богати олигарси и организирана от бивши военни. Така стана в държави от Латинска Америка и Далечния изток. В момента става и в България. Второ, измислете си причини за оставка. Най-добре да удрят по джоба, а дали са реални или не, няма значение. Така стана в Аржентина, Бразилия, Венецуела, а сега и в България. Трето, купете си най-влиятелните медии в страната или им извийте ръцете, за да ви се подчиняват. Така стана в Италия, Филипините и Пакистан. В момента се случва и в България.
Медиите не само, че не отразяват реалността, но я преправят. Тези протести успяха единствено и само благодарение на трите големи ефирни телевизии, които включваха свои живи предавания, непрекъснато отразяваха тези протести, което пък даде кураж на протестиращите, които въпреки, че бяха доста малко, да продължат, защото те вместо на улицата влязоха в екраните на най-гледаните информационни емисии в най-гледаното време. Медиите отразиха изцяло едностранно този протест, почти не се чуваха критични гласове към него или ако се чуваха, те бяха усмивани или доста маргинализирани. Медиите просто свършиха най-дивашката роля в този процес. Искам да ви кажа една случка. Когато стана случаят на 4 юли в парламента, прословутия случай с белия автобус, на мене ми се обадиха няколко души, за да ме питат какво става, тъй като подозираха едва ли не, че край парламента се разиграва битка като в ивицата Газа, с ракети, война, земя, въздух. После, когато отидох там на място, аз видях една съвсем друга ситуация. Имаше около 1000 души, които се обикаляха около парламента, никакви боища, нищо. Тогава чух единият репортер от една телевизия как предава от мястото на събитието и аз в един момент се усъмних дали аз съм на същото място, тъй като аз там, където виждах просто обикалящи хора с минерални води, то описа някакво епично бойно поле, като от фентази роман. Медиите отразяват случващото се така, както искат да го отразяват, за да разказват историите, след като 150 дни успяват да задържат интереса към протеста. Това значи, че всъщност си играят с протеста и те самите са част от протеста. Четвърто, внедрете свои хора в полицията и армията. Промийте им мозъците. Нека вярват, че като служат на вас, служат вярно на родината. Или просто ги купете. Така стана в Гърция през 60-те години. Пето, дестабилизирайте икономиката с всички възможни средства. Така стана в Хаити. Буш просто забави плащането на заделените вече $500 милиона помощ за страната. Шесто, вкарайте ваши хора в синдикатите, активните социални групи и неправителствени организации. Имате нужда и от протестиращи по улиците. Може да платите на протестиращите или да използвате служители във фирмите на вашите богати съмишленици. Седмо, режисирайте няколко опозиционни митинга, ако е възможно, организирайте побой над протестиращи и обвинете за това правителството. Това свърши добра работа на Чавес, когато направи преврата във Венецуела. Разбира се, не трябва да предупреждавате самите протестиращи. Това работи и в България. Точно както в филма "Да разлаем кучетата", тук също се измисли една реалност. Както имаше реплика в този филм, събитието не се е случило, каза един от героите, не е случило, се даваха го по телевизията, каза другия, така и в нашите протести. Имаше организиран пиар, който правеше ивенти, така наречени на пиарски език, събития, които да привлекат вниманието на медиите. Имаше подбрани лица, известни от артистичните среди, които бяха готови винаги да застанат пред камера и за да кажат нещо, няколко общи думи за морала и за красивото, доброто и вечното. Но никой от тях не постави сериозни нито политически, нито каквито и да било други искания, свързани с общността. "Да разлаем кучета" много време ми беше любим филм, защото, за съжаление, той описва истинската ситуация в света. Хората днес наистина не вярват на нещо, което не е показано по медиите. През медиите ние осъзнаваме огромна част от планетата по принцип и това натоварва медиите с особени отговорности. Но "Да разлаем кучетата" описан този ироничен сценарий, който се осъществи в България. Видяхме какво се случи. Телевизионната революция се опита да създаде усещането, че цяла България е на крака, а в крайна сметка се стигна до ситуация, в която всички да разберем, че 95% от народа се чудят какви са тези идиоти, които се викат по цял ден. Има предвид политически елит, който не може да се понася. И това е нещото, което ми напомня "Да разлаем кучетата", само че в случая ситуацията просто се провали. Хората наистина вече изпитват масово отвращение от политиката и заради това не разбират и този протест. Няма толкова добри режисьори, колкото беше направено по случая за "Да разлаем кучетата". И актьорите са пишман. Осмо, вече имате жертви. Истеризирайте антиправителственото говорене през медиите, които контролирате. Бъдете крайни. Зовете към бунт, не пестете клеветите към управляващите. Вече няма теми табу. Целта е да ги принудите да се оправдават.
Направете така, че някои от вашите привърженици да бъдат арестувани или да пострадат от силите за сигурност. Сега е време някой умерен да се появи и да каже: до сега не симпатизирах особено на опозицията, но след като правителството руши така брутално свободата на словото, осъзнах, че еди кой си трябва да си ходи. Можете да платите на този умерен. Те обикновено са готови да им се плаща, или да наемете добри актьори да свършат работата. Има много талантливи актьори и е хубаво това, което те правят на сцената, но когато започна да се месят в политиката, става истински кошмар, защото, за съжаление, не са по-компетентни и опитни от политиците. Аз все пак вярвам, че актьорите вложиха най-доброто от себе си в този сценарий, в този филм, но сценаристите и режисьорите наистина го провалиха напълно, тъй като те просто присолиха манджата. В смисъл, пиарките така олигавиха този протест, че човек има чувство, че изгледал няколко романтични комедии на куп и резултатът е това, което виждаме. Хората разглеждат всичко вече като един безкрайен виц, а тези улични перформанси, всичко замислено така, че да изглежда добре по медиите, в крайна сметка свършва не като продукт, не като политическо послание, а като просто поредната снимка във вестника, която абсолютно нищо не означава. И това е най-големия провал на този протест. Вместо да възкреси политиката, то уби. Не знам дали имаме Робърт Ниро, но имаме български Шон Пен. Много талантливи актьори, които в политическия си избор са пълен кошмар. Шон Пен подкрепяше Кастро и покойния диктатор на Венецуела, ако се не лъжа. Уго Чавес, точно така, и се прегръщаше с него и се снимаше. В това отношение имаме доста прилики с българските актьори, които изглежда обичат повече просташкия и мутренски маниер на бившия министър-председател, отколкото мекото и интелигентно излъчване на всеки друг човек. 9. Край на меките мерки. Време е за твърда ръка. Лидерът трябва да бъде принуден сам да подаде оставка или да бъде убит, както се случи с Кадафи. След като го отстраните и ако оцелее, с всички възможни средства му затворете устата, иначе може да каже неприятни за вас истини. Дано сега това да не стане в България. 10. По нищо не трябва да личи, че имате пръст в метежа. Уверете се, че е настанал пълен хаос, преди лично да подкрепите протеста. Едва когато оставката е факт, ползвайте личните си силоваци в ролята на миротворци. Все пак, уверете се, че правителството наистина е паднало. Ще бъде тъпо да осигурите мир за хората, от които искате да се отървете. 11. Заметете следите. Когато всичко свърши, всякакви твърдения, че това е било преврат, трябва да бъдат представени като несериозна теория на конспирациите. Протестите отихнаха, те приключиха. Аз мисля, че има и позитивен резултат от тези протести. Все пак властта видя, че има хора, които са активни и могат да протестират. Смятам обаче, че вредният ефект от тези безкрайни продължаващи протести е много по-голям, тъй като протестът бе убит като форма за изразяване на гражданското общество. 12. Последно. Веднага след като прахта се слегне, изпросете си подкрепа от поне една световна сила. Иначе ви чака изолация и повторение на същия сценарий.